Сега ще отида в лекция да си взема нещо, не знам, за ядене. Бре, още това не е главното. Ей, вътре е главното. Трябва да изпише лекси. И тогава ще си в магазина. Влизаме. О, да. Лекс. Бре, влизаме. Let's go. О, има вафлички. Ей, това всичко ти искаш да кажеш, че е само за 1,50. Аз ще си взема ако е такова. Сега ще изучаваме още. Слова. Добре, хора. Има хубави чайчета също. Аз ще взема нещо шоколадно. Нека чипсичета ще си взема. Спрингълс. Да, бе, да. Вие ненормални ли сте, бе? 6 лева. Хора, таки са на промоция. Добре. Аз ще си взема... No way. Има барбекю. Защото видях, че има един голям, но той е по-малък. 65 грама, тук е 140. Аз това си го взимам. Чай, колко струва? Чай, сега ще видя хора. Ще остава и тук на бъде. Чай, дъвка. Добре, ето ги паричките. Точно, хора, точно. Точно за този чипс. Сега чеме на касата, чакай. Има всяка дирекцията. Тук е свободно. Чакай. Касата затваря. Не, ако може от другото с да ги... Касата затваря. Касата затваря. Другото колбо ще да издава и никъде не. Няма следва. Затвориха касата точно пред моето лице. Идеален момент, гледайте. Никой няма. Готово. Спално на чипчето. Колко струва? Да. Друг път. Това струва колкото чипса и това. Сега просто чакаме. Пикс е на намаление. Пикс десерт. Това е добре. Сега просто чакаме. Изкарахте една седмица на училище. То не е сложно. Почти нищо не правим в това училище. Тук вижте ли беше? Да, в Паис. Ей! Готово, хора. Какво? Кога стана толкова тъмно, What? Хора... Кога стана толкова тъмно, Защо толкова тъмно стана, Добре, сега ще си хапна тук чипчетата. Надявам се да успея. Аз трябва и вкъщи да се прибира. Мавка. Хора, това е добре. Хора, това ми е любимия вкус. Барбекю. Ще се видим, когато стигна вече до вкъщи. Близко до мен, до вкъщи. Айде, чао. Не, няма чао, просто ще спрем пауза и ще се видим, когато се прибира вече вкъщи.